Пазят спомените си за родината и какъв е изходът от нестихващото напрежение в региона от десетилетия. Разказваме в срещата ни с доктор Мохамад Ейк. Аз съм доктор Мохамад Таразан Ейк, роден в Сирия 50-та година. Съм завършил там образованието, висшето образование. Доктор Мохамад Ейк живее в България от 50 години. У нас става доктор по биология. Жени се за българка. Ражда му се дъщеря, вече се радва и на внук. През годините доктор Ейк има аптека, работи и в Българската академия на науките. Сега, на 73 години, е пенсионер по болест. Преди да дойде в България е бил университетски преподавател в Алжир, докато там не избухва гражданска война. Каква връзка имате с ивицата Газа? С ивица Газа съм палестинец първо. И това е част от моята родина. Хората, които живеят там, 70% от тях, ако не е повече, са бежанци, като мене. Само аз съм изгонен в Сирия, или моето семейство, а те са изгонени в ивица Газа. Имате ли близки в този регион, с които поддържате контакти? В град Хайфа, по-точно едно село, морско село, който се казва Тантура. Той в момента е от най-хубавите курорти в Израил. Последно през септември бях там. Вашите далечни роднини какво ви разказват? Какво се случва в тази част на Израел? Като под окупация, какво това значи? Много нямат никакви права, нямат свобода. Навсякъде има пункт. Военни бариери, и където спираш, трябва да се представиш. Ако се съмняват в нещо, да кажем, без да искаш нещо, да бъркаш в жоба, да намахнеш кърпа, примерно. Стрелят, не да нараняват, направо убиват. Как изглежда войната в Близкия изток във вашите очи? И всички хора знаят. Насилието поражда насилие. И окупация. Защо стигна до това нещо? Защото Израил иска да прави чисто еврейска държава. И в същото време каза, че е демократична. Тя е оазис на демокрацията в района, в Близкия изток. И това противоречило с демокрацията. Но аз съм ходил в Палестина. Да. Той е благодарение на българското гражданство. Толкова бях радостен, че да ходя в родния край на баща ми и майка ми. Обаче в същото време бях много тъжен и много ме боли, защото влизам в качество на чужденец, на турист, в собствената си родина. Това е Израил и Палестина едно и също. Това от 1948 година вече официално има държава Израил, където по резолюции на ОНЕ, където трябва да има две държави. Палестинска и израилска. Ето от 75 години съществува тази израилската държава. И аз питам международната общност и светът, къде е палестинската държава. Защо я няма до сега? Даже да има тая държава, тя няма възможност да съществува. Тя няма летища, няма пристанища, няма армия, няма нищо. Няма даже и земите. Тук един град, разделен от другия град, от третия град. Как ще създава тая? Няма пътища. Няма връзки между тях, както ивица Газа и западния бряг на река Йордан. Това са земите на палестинската власт. И как че има такава държава, като ще минават през израелска територия. Какъв е изходът от войната от тук нататък? Решението е да се създава една демократична държава. Да живеем задружно, както аз живея тук в България от 50 години. Смятате, че може да се направи обща държава, в която всичките да са равноправни? Може, ама с помощта на международната общност. Защото ние помежду си виждате, че не може. Вие имате ли приятели евреи? Да, аз
Аз нямам отношение към евреите. Аз ви казах преди малко, добре дошли деца и ще живеем заедно. Аз съм против тези, които отричат мене, отричат моето право, взимат ми родината, ми изгонят. Аз съм за мира, разбира се. Кой обича войната? Кой обича войната? Ама да има справедлив мир.